Както знаете, изиграхме един матч за турнира от Купата на България. Това се случи в сряда. Всички разбрахте какво стана и там. На полуфинал сме. Както казват някои хора, до тук добре. За сега тези матчове от турнира за Купата на България ще ги забравим за този момент. Предстои ни, както каза и ти, матча на Пловдив. Подготовката за този матч преминава така съвсем нормално. Все още имаме така леки проблеми с някои от футболистите, но настроението така е добро, имайки предвид и добрата игра, която показахме с Локомотив София. В този матч, каквото и да се каже, или по-точно за този матч, каквото и да се каже, е малко. Значи за нашия отбор стои единствено задачата да затвърдим добрите си игри от последните матчове, специално този матч с Локомотив София за купата, а имайки предвид, че играем дерби с Ботев Пловдив, също мога да цитирам и предните два матча, които играхме с тях, също от турнира за Купата на България. Така че това ще е нашата основна цел, така да затвърдим добрите си игри